На 17 май Негово Светейшество българският патриарх и софийски митрополит Неофит прие гръцка делегация, воден от професор протопрезвитер Теодор Зисис, патролог и почетен професор на Аристотелевия университет в Солун. Църковната делегация от съседна Гърция бе посрещната от браницки епископ Григорий, викарий на софийския митрополит, и включва протопрезвитер Матеос Волканеско, отговарящ за междуправославните връзки в Пирейска света митрополия, Елатска архиепископия, архимандрит Павел Димитриакополус, антисектантски отдел на Пирейската света митрополия, и монах Серафим Зисис, богослов, подвизаващ се в манастира Пантократор, Северна Гърция. Делегацията е в България по покана на ловчанския митрополит Гавриил. В срещата протопрезвитер Теодор Зисис предаде благопожеланията и поздравленията от името на Пирейския митрополит Серафим. Той каза още, че много се радва за позицията на Българската православна църква по отношение на някои предсъборни решения, които ще се разглеждат на предстоящия Всеправославен събор. Дойдохме да изразим нашата радост към вас, защото Българската и Грузинската църква, които напуснаха Световния съвет на църквите, ни карат да се надяваме, че на предстоящия Велик събор в остров Крит няма да подкрепите икуменизма, каза протопрезвитер Теодор Зисис. Той напомни различните забележки в някои от предсъборните решения, които ще се разглеждат на предстоящия Всеправославен събор. Патриарх Неофит от своя страна поздрави делегацията, като изпрати благопожелания на Пирейския митрополит Серафим. Освен разговор за предстоящия събор, делегатите споделиха с Негово Светейшество мисли и за православната проповед и мисия в света, като протопрезвитер Теодор Зисис изрази своята радост, че отново след 45 години е в България. Делегацията от Пирейската митрополия подари на Негово Светейшество типик от манастира Свети Сава Освещени. Очаква се утре от 18 часа в залата на Софийска света митрополия да бъде изнесена беседа от протопрезвитер Теодор Зисис на тема "Православието днес". И вие ще чуете, че има много такива противодействия.